Димче Георгиев. От? От село Чишиново. Що тражеш ти, каже ми, Димче? Па, не може да е девойка. Може и разведена, удовичка, млада. Со женско дете. До 10 години. И без връзки, ако може, ама... Сватбичка до колко... А сватба не правя, не. Сватба не правя. 57 години на сега не бива. Пензионер, пензичка, хубава. А, не са пензионер. А, уше... На 64 кило. Не му прави такво, довека не е... Он е най-убав рибар, но цела... Ааа, и рибар е плюс. Рибар, две са. Особата... Не мора много да е убавен. Да, домахинка да знае, две яйца да спраш много хори да ви работи. А на кой брой да те тражат? Какво да те най-дам? 071, 317, 800. Значи жена за озбилно сакаш? За, само за озбилно. За авантура не. От авантура преко глава ми е дедел. Готово. И се двоеме, си да пари. Сега ке пуштеме на интернет и цяла Македония ке гледа и ке те най-дам женичка. Хвала.